Уважаеми дами и господа, нека се представя. Казвам се Антони Найденов, собствен създател на международните медии, без да влизам в подробности и медии. Под шапката е контрол на Group W или разширението от 2016 година, Group W Group Organization Union, по този начин да се констатира плаващо. Нека да ви го обясня логическия нормално развитие на моята организацията. Казвам организация, това е компания. Компания, всичко какво е свързано от регистрация на нещо, фирма, банки, всичко. Общо взето международна бизнес организация. Хайде, по този начин го констатирам. Всичко е започнало през 1990 година, бил съм на 5 години. Слушал съм по-големите, аз съм имал нещо в главата си, в началото не е било точно това. То е било да съм тип помощник. 90-те години, за жалост не успях в края на... Това ми беше планът от самото начало. От 1999 до 2001-2002 да бъда помощник. Един вид асистент, като съм завършил 16-18, по 1-2 часа, жалост при всеки е различно. Защо казвам 32 години? Точно заради това, защото съм бил малък и на 5 дни няма как, поради променената величина, на всеки семейство ме различно. Връзката ми е фирма, която съм е сменил толкова много пъти наименувателно, като залудниците от кръстовете, някакъв чието нещо. 1992-1992. Това са една и съща фирма, която е регистрирана по идея на 90-91. 91-в действие, замразена е била поради различни констатации. Така, действаща фирма на един от фамилията ми. Аз съм е сменил многократно, защото съм родина, е ликвидирана, никой няма нищо от тази фирма. Аз съм човек, който носи отговорност за тази фирма, за да няма проблеми, съм го измислил 5-те фамилии, 5-2, без имена А, Антони, К, Космос, края, 91-92 година, да ви по-лесно. Имам акъл на дете. В смисъл така съм го ликвидирал, че не мога да кажете нищо. Така, 93-94 година, като съм бил малък, деца, рисували сме банки, аз съм с колело, обрах всичките краси, защото трябваше да бъда номер едно банкер, защото съм такъв. Обаче ми направиха по-възрастни забележки, сия си оставил храстите и зеленината по този начин и ми направиха една културна забележка, аз се усетих, защото съм бил дете. След това, след порастването, компютрите ми бяха правят 4-8 как беше 16-32. По този начин със срок на годност бил съм по-малък и 92 година същите финансови средства бяха под контрол на семейството ми и си взех един компютър за 1150 долара. Разликата останала във фамилията, което е нормално. След това започнах да спестявам финансови средства. Открих си на 18 години, преди 18 години. Много пари съм крал. От 2 до 5 лева, като купувах цигари след 16-18 годишна възраст под контрол на фамилията ми и ме контролираха финансово. Как ли? Като направя нещо лошо, накрая главно не остана така. Хранях се вкъщи, иначе с кафе, с цигари, по този начин, дори си купувах и закуска, обаче през 2003-2004 година по 30-50 лева на месец внасях в банк. След това тези средства се прехвърляха в общата фамилна сметка и така се здобих с жилище през 2012 с продажа на много активи, активи по-точно, имущества, за да имам жилище. Преди това имах едно обещание от фамилията ми, ако завърши ветеринарна медицина, да имам един кабинет, 25 000 долара точка. За жал, това беше минимум. Това е за земеделието, Штраус. Поне някакъв кабинет, някаква прехрана, някаква професия, поне тип доход за изхранване, частно, както е нормално. За жалост аз рискувах само в София и желах, защото исках да се развивам максимално. Накратко приет съм във Варна, там следвах 4 години, в Пловдив бях приет, това, което аз исках, в Смолян, долу-горе същото, беше желанието заради нещо, което знаех, че и то е така, по принцип, да няма конфликт на интереси. Завърших гимназическа университет във Варна 2008 година. Завърших Софийския, защото имаше общи условия, където да бъда тестван дали съм, да не казвам думата, че обиждам себе си. Познанията ми се доказвам международно, на български език, не е задължително само езици, не е основно това. Имам многобройни сертификати, това не е най-важно. Така. Защо съм напуснал България? Исках 2008 година, замина за САЩ,
Обаче като студент, така е била ситуацията, съм получил спонсорство, и съм имал спестени пари да замина примерно за ферма. Най-ниско квалифициран труд, който е съвсем нормално. За жалост, аз исках просто да взема пак пари от семейството, пък да изкупвам моите финансови средства. За жалост, аз такива съм и разсъжденията. Сега в момента, знаете ли как съм? Имам 100 лева. Пример, тези 100 лева започвам да си взимам стотинки, това ще тези стотинки са моите стотинки, фамилни финансови средства, което е нормално. От 150 до 350-450, максимум 500 долара, като на това е най-лошите случаи за здравето ми, да съм облечен, що бъде нормално, социално богато, много богато, с стимул. Сега ще ви кажа какъв е станал международно, какъв е принцип. Няма как от едно място да вземеш всичко каквото е, и да, нали, трябва, то има някаква потребна. Това е принцип на собствеността, на търговски вериги, голям, малък, среден, малък бизнес. Аз сега констатирам това нещо или просто производителите по този начин, нали, навсякъде е различно, навсякъде е различно. Защото, примерно, навсякъде може да си вземеш по нещо на промоция, нещо, което е твое стан, е твоето виждане. Аз съм облечен доста социално, много добре, но не скъпо. Скъпо означава на промоция винаги богато социално образователно точно и ако изглеждам на мега голям милионер, да, мултимилионер съм от 2016, откакто чух нещо, което не получих и сега станах, то беше няколко милиона, сега станах мултимилионер, защото много добре знам как социално министерство, да се обясниш правилно пред собственика, правилно пред министерство, да им получиш една стотинка и накрая от мене зависи каква ми е претенцията във Франция. Но това ще бъде минимума. 5000 лева е минимум за първото и второ. Минимум. От там, какво ми щукне в главата, аз мога да кажа 5 милиона, те я констатират, мине. 5000 лева плюс още 50 лева е така за спомен. Да се почерпиш. Или 100 лева, или 5 лева, или 2 евро за една монета, или 1 евро. Допълнително. Или 2500 евро и 1 евро. Ей така, пък може и нищо да е точно 2500 евро, както твърдя, ама чисто. Те могат да ми кажат, не според валутния курс, така. Това е по преценка на прокурора. То трябва да съм много убедителен. Аз имам опит лично. Това е съвсем нормално. Относно констатация спрямо фирми, аз само века имам с някои фирми, по 5 години минимум правилника, за минимума, бях тест на минимум, за миналото, аз съм го обяснил професионално, никой не ме е питал психологически, логически, аз съм го дал миналото по правилно начин и съм вратил им 30% никой. Това е думата, никой е, защото вие мислите за първи. Така, аз съм международен шеф, запомнете го. Обаче с 250 долара, обаче ще ми свикнете, защото пък въртите интриги с хората. Обаче е така. Да, съм милиардер, защото аз така преценям, защото е истина. Обаче съм с 250 до 350, 450, 500 евро. Добре, евро да е, или до 1000 лева, ама то даже и с разходи всичко. Това е. Относно как живея, дело няма дело. Относно претенция спрямо организацията, прохол не дейте, защото тук мога да стане претенцията ми от 1 милиард долара в Нью-Йорк, защото съм от фамилията и там е всичко. До 100 милиарда мога да 1 трилион и когато са на опъна, ще сменявам много адвокати и си получа целта, ако се заедат с мен. Обаче аз нямам така цел, защото е смешно. Губя се време, честно. Откровено това е да си губиш с празни, приказки няма смисъл. Относно делата, които съм преминал, са били съвсем всичко нормално, по нормален начин, винаги е било става дума за един човек, за мен. Последния път, как бях, и като един поредния, вмених си, че съм тотален престъпник, ама то един прокурор ще каже, да бе, ти за мен си престъпник. До ни получи отговор, че не си. Точка. Вътре сградата, това е принцип. Така е навсякъде. Това е нормално, това е уважение. Относно, че аз съм прокурор, обаче с непрофесионален опит, спрямо частни сектор, професионално да. Относно по този занател, да. Обаче професионално на държавно, на територията на България, не. Никога. Потвърждавам го. Но от финансовия сектор. По образование, как да кажа. До там. Но тясно специализирано право. Право, както останалите служители, не. В правосъдието. Частни сектор, икономическо, да. По този начин да развивате кариерата, както аз съм го обяснил, трудно, защото назначенията са, имат принцип. Ясно и точно. Много малко шансове се дава за това нещо и препоръки. Това, което мога да кажа, много малко шансове.
Много малко е това нещо и така е в бизнеса. Няма значение как колко знаеш. Важно какво ти е образованието, как се представиш пред HR. Аз съм се представил толкова е приятно, светкавично. Това е тип, имам шестица по математика, допълнително, накрая не. И то това е нормално. Откъде ми опита ли? Имам школовка. Школовка означава, че използвам на друг начин. Опита е странично наблюдение, опита е образованието, опита вече е настрани. Това, което мога да кажа. Допълнително, защо съм изразявал последните 1, 2, 3 месеца, 3-4 години нещо, което е нормално, като ми светне крушата тук, относно храна, да се захраниш мозъка, означава имунна система, да се дигнеш малко силото вещество, наречено бялото масло, силово вещество и там съдържанието в мозъка ти да е по-лесно. Нали? То няма как да ти се извини, сух мозъка, защото си мъртъв. Летален изход, починал с нещастен случай, покойни. Това е четвърто обяснение. Пето обяснение, издъхнал поради различни причини. Пето обяснение, за жалост, нали, с летален изход. Относно кой е виновник, ми мога ви кажа, вие ако убиете международно в улице, в Хелт, в Нью-Йорк, колегите плюс българите, колегите обаче, които са с медицина, точно така, каквото ви дойде в главата по този начин, военни, бивши военни, полиция, бивши от полицията, казарма, бивши от казармата, мъжки, женски, пол, множествено число, нищо общо, аз. Аз обаче това образование нямам в медицината, така че само от икономическа гледна точка, като висше международно икономическо политическо, не тясно специализирана политика, по този начин ви го обяснявам, което е от докторска психология, без да съм завършил педагогика. Има много като мене, но това не е основно. Как съм заложил такъв тип подобно образование на такава възраст, по-малки и по-големи? Аз съм завършил обща професия да продаваш нещо. Обаче, винаги как те е научил условието на един собственик, като служител и менеджер според политиката, начина, винаги има случай, при мен е така е било, примерно да вложа мое усилие и когато направят някаква забележка, винаги се стара ясно и точно. Забележка, това не е забележка, нещо отрицателно, трябва винаги да внимават от конкурентите от другите банки, защото една банка, по принцип, аз съм с много банки, пък като една банка един проблем е излишен. Така, когато всеки направи по един проблем различен заедно по един път, всеки е по един. Така, примерно другата банка е една, моите банки са с останалите банки, които са конкуренти на моите банки, то е една банка, друга банка. И по този начин може да кажете нищо. Сега разбрах ли какво се нарича банкер мирчанин спрямо логиката? Ако всички са по този начин, срещу мене, бих казал, няма предпоставки да се правите на интерес, защото за мен сте престъпници. Защото предполагам, че за един потребителски кредит, където аз съм светкавично съм тествал системата банковата, имало лично отношение относно завис, егоизъм, бързина, непохватност, недобро на Исус веднага, по този начин и губи със смисъла да имам някакъв тип проблем. Относно лично отношение, явно иска да откраднат нещо, обаче пък ако... Сега ви казвам логика. Аз съм в друга държава, примерно в европейска държава, друга държава извън Европейския съюз. Нали? Европейския съюз плюс България, извън Европейския съюз, така. Примерно някакъв човек, множествено число. Логика. Няма логика просто, няма логика. Единствено да се предавате важности, да се показвате, че сме международна бедна държава, пък аз някак да... Аз печеля от това нещо, не е вие, но доста реални финансови средства – нула. Се използва това нещо срещу мен, не се коментира на висок ниво, дори на най-низко ниво и на средно ниво в банковия сектор и в други сектор, частния характер, държавен характер, смесен тип, общински, не се коментира това нещо, но всеки има право на мене, като аз като съм един, ако Алекс Лопрежен. Така, какво мисля на Алекс? Как Алекс, какво кажеш, шеф е това? Аз съм шеф, така. Том съм,
пот, каже, господин Антон, не, това Антон, не, това е собствен, каже, това мислиш ли така, защо ли? Мислиш ли еднакво така? Що съм ги направил еднакво? Еби те получават повече от мен, по принцип служителите, които по принцип. Колко получаваш, бе, Томсън? Между 2000 и 2500 долара. Обаче, колко получаваш? Нула. Аз колко получавам? Това нещо нула. Ето ли отговор? Алекс, колко получаваш? 3000 долара. Защо? Защото си жена. Проблем с Алекс, имате ли двамата? Нямате. Така. Чисто, нали? Така. Реално колко получаваш? Нула. Ето, аз колко получавам? Нула. Така. Защо? Защото е нула. Няма как да взема едни пари, да го използвам това нещо, ако е образование. Да. Но трябва да има голяма широчина в такъв тип икономическо, нали, за да кажа 32 години. Така. А за минало. Така. Относно хора, които ми дължат нещо като тото като хазарт, няма смисъл излишно. Примерно, когато съм в друга държава, има съвпоставимост на същите банки на територията на България, в друга държава, в Европейския съюз, извън Европейския съюз. Няма проблем. Точка. Когато човек, който е от друга държава, подобен случай, е получихте отговор. Политически на високо ниво. По моя начин. Каквото аз на вас, такова и вие получихте като информация. Защо? Защото аз съм човека, който по правилен начин се изразява. Общо плаващо, това е все едно, че да виждате сега, без да констатирам нещо, само секунда. Така, виждате ли тая плоча? Проблем има ли тук? Без да констатираме, че е била изцапана. Всичко е нормално. Така. Сега. Проблема кой е луд, кой не е луд. Вие не сте хората, които не давате лично отношение. Второ, трето лице, като съм един и никой не ви е питал. Аз питал ли съм? Не. Вие да имате мнение? Не. Случайно да страдам от съм чист луд, че се вменявам, че някой прекал за мен? Не. Обаче, когато не е оправен един проблем там, където аз живея и по изкуствен начин стане едно засичане, тогава, нали, без да съм използван, няма спечеля една сутинка там. Нищо няма спечеля, просто не е приятно. Обаче, когато се изразиш вече плаващо по друг начин, това означава, че няма как да ме използвате за миналото, защото е много долно и гнусно. Това е следно, че да убиете много хора международно. Що? Защото го направя хочето, пък да не съм единствен. По този начин. Това е да се докажеш пред хора, които исторически са сътруднили, различни заедно, хора, които не са сред живите, хора, които са сред живите. Това, което мога да го кажа, ако случайно след един-два дена чуете някакъв слух за такъв като мен е подобни случаи, ми то е защото по изкуствен начин го правят. Ото сами да се създавате проблем, губят се пари. Какви пари до сега са нула. Обаче, когато се предадат по банките, е бизнес. Рефинансиране, увеличаване на бюджета, Европейски съюз, извън Европейски съюз, щастие. Кой мисля така всички? Защото е нормално. Обаче не зависи от мен, защото не съм длъжен, нали, да натягам напрежение за едно и също. Тоест, на прост език, simple language by Bulgarian, my born Bulgarian language, какво е било в миналото, гледам там, където някъде имало троп-троп, относно мисленето, не знам през цялото време от моето знание, какви са контактите, къде е общо, къде е корено различно, няма смисъл по детски начин така да го законяваме, че е нормално, защото нямаме ни номер. Относно за всяко нещо, това, че аз не съм отговорил на огъня спрямо вашето мислене, то е защото завиждате, защото съм нещо повече от вас. Запомнете го това. Това е Нью-Йорк, това не е лапския кол. Това означава, че съм свързан с много големи бизнесмени от Нью-Йорк, обаче те само ма знаят е така. Каква е била връзката ми? Пил съм някъде кафе, изречен от американци. Ела с мене да ти кажа по-лесно истината, ти по-лесно ще боли по-малко. Реалността, как сте прецакали, България Теодор в София, това са нюрчани. Де факто и мога да пипате, и ме мога да пипате, обаче аз правих на глух. Защо? И правих се така на глух, защото не мога да засека за какво става дума, защото трябваше малко да разсъждавам. Дали съм засекли? Да, има тип, да бе, то за един същи човек там за нещо си и така. Що е станало интересно, защото имало минало с добро. Не за всяко нещо е така. Е така за всяко нещо. Така. Аз съм единствен човек, който търпя това нещо. Относно финансови средства, гарант съм, че не съм въртал интриг никъде международно. Аз съм Бойко, Крата, Бизона, Кокошка, какво кажеш. И маймуна съм, и орангутан, и плочи, и зеленчуци, и краставици, и плочката, всичко. Защото чуя Бойко, направо съм убит. Това е.
имам на предвид, отивам по пълно седи Макдоналдс, Бойко Крат, Абезона, Краставицата, Антони, всички имена, международно, нарочно го казвам, да не се спекулира, малко по-спокойно, по този начин, защото той е име, нали, аз като съм бил така с мълчание, с уважение, с мълчание, уважение, и дали по-малък, по-голям и така, просто не ми е било в глад, защото трябва да давам отговори, защото е трябвало да има някакъв разговор или на въпрос и отговор поради следните причини. Аз примерно съм, как се казва, гледам си пътя по този начин, така, вървя си, защо гледам надолу, нагоре, защото гледам, дори така правя, то е, аз имам такива навици, но когато се изразявам някакси шеговито, той не е буквалния смисъл. Сега един здраво мислещ човек, не здраво мислещ човек, изобщо няма бърне внимание на общи приказки. Това е което мога да кажа. Защо са мои приказки? Статистика. Министерство, международно, не е оправена шумметрената вълна, има дали ма локализират нарочно. Ми няма смисъл. Аз толкова пари имам по 5-10 долара, по 5-10 лева, защото има увеличение. 10-15-10-20 лева, няма никакво увеличение. Колко повече чувам тая дума, толкова повече си променям държанието си, че от 2500 евро ще стана 250 милиона долара. Е така го казвам, да мога да им блестяваш ми, докато воля този разговор. Ми аз не съм така валчен, пък ако ги прират парите, да ви кажа докъде ми колко ще ми останат. Ми, международно се стопят парите веднага. Ми аз нямам така цел. Аз имам цел плаващо, така, по този начин, така ми е по-добър. Относно да имате нещо общо с мене с организацията, повода за имидж и за бизнес политика не се коментира на високо ниво. Щом твърдя, че съм свързан с най-големите в Нью-Йорк, това означава, че търпя разлика. Относно, ако си мислите, че съм нещо повече спрямо обикновен човек, това са пълни глупости. Отричам всяко нещо, дори и човек, който е пенсионер. Това е политика, защо? Защото когато се държиш по този начин, всеки е различен, дори да им го е казал по този начин, да не е било публично, да не го е написал, абсолютно всеки, който е в мозък, разсъждава по този начин. Да, човешко е същество в хора. Това, което мога да ви кажа. Друго, това е ето. Относно метрената вълна, злоупотребата не се констатира спрямо да се апгрейдне нещо, което всеки се работи по нормален начин, с бизнес принципи, нали, локално, нормално, по правилен начин, без изтълкуване за всяко нещо, съвсем нормално, нали, не всеки е идеален, да го знаете, това нещо не е идеален. Аз като малък примерно винаги съм си гледал моето развитие според възрастта ми, плавно, плавно, финансово, така нататък, така нататък, така нататък. Едно и също, едно и също, едно и също. Относно геймс игрите, това съм дал толкова много обяснения. Защо? Защото това е скрита форма на обяснение спрямо много, много, много работа на хора, които имат 32 години история от миналото назад, преди 32 години, по-малко, повече на територията на България, в чужбина, в България, по този начин. Защо? Защото така. Но относно да пострада човек от това нещо, аз не виждам смисъл. Относно като се изнерви един човек, то като се изнерви, аз като се ядосам емоционално, невронно, изнервено за едно и също, скучно, отекчително, просто не обръщам внимание, няма смисъл, използвам синоними, заместващи думи, кой какво мислял, страхова невроза, то нали, всеки го е страх да не ти падне нещо на главата. Примерно, аз не го мисля. Нали, по този начин. Защо съм разположен тук? Ами, разположен съм, защото ми е централно по-добре, заради един хубав пейзаж, наречено на България да е по-лесно. Относно, че някой шал да умре, то за такова нещо, аз съм един като удръжен. Как да контактирам себе си, да определя. Понякога съм съдържал по някакъв странен начин в миналото. То е било, защото имам един път самичък да провървя всичко по начин, по който, нали, то е общо, от моя гледна точка, всеки сам се преценя, но начинът е, че винаги трябва да променяте нещо от миналото, по начин, по който така е най-добре. Относно, като съм критикувал някакви сигнали, там батерии,
частно, бе, частно, без да влизаме в фрапантно, фрапантно, така извън контекста на моите изказвания. Дори да се обяснявам толкова плаващо, като заспало, дори е скучно вече на изказването, винаги съм се отнасял по начин, по който от обикновен човек, дори и по този начин, мога да кажа, че аз мога да продължа и така. Той е по този начин, дори то се е записал това. Относно когато съм се изнервил, първо на въпрос, Алекс, така, сега. Относно когато съм се изнервил, на нарочно съм сложил микрофона по този начин, дори е така да е по средата. Относно когато съм се ядосал, изнервил, това е на живо стоило. Кога ще видите Алекс малко по-пръсно. Естествено, това е нормално, иначе няма как. То е заигравка в мозъка. Относно, че трябва да го направиш това нещо, но не знаете основно как е по-нормално, относно което искам да коментирам. Също мога да ви кажа, потвърждавам, че хора, които имат държавно ниво относно работа, работни отношения, те са различни служители. Бивши също, както и в частния сектор също, както и сменянето на позициите също. Така че няма как всеки човек строго общо да го определяте по този начин, кой е, нали, с минус, кой е с плюс, защото аз не съм човек, който ще влиза в подробности директно до най-високо ниво, до най-низко ниво на коментиране. Такъв е моят тип на мислене и на изказване, както и на всички, които са в организацията, защото аз съм шефът, каквото е мисленето, кое е. Каквото ми е мисленето, искам да кажа, че аз съм създателя, собственика на груп Дал, да е по-лесно. Относно, когато ме свързвате с филми, знам, че платформата Майтап е този човек вечно във филм, груп Дал, Ларго Линч, сега. Относно сериалите, така нататък, нали, малко се опреснявам паметта, за да е по-лесно. Нямам нищо общо с хора, които са в киномузикалната индустрия, да е по-лесно. Международно. Но не съм и длъжен, което е нормално. Ако има съвпадение, толкова отговори съм дал, че кой ще има претенция за мен? За мен не искам да има претенция, не обичам да ми говоря за наследство, за финансови средства, да ми се пълнят главата по този начин. Но защо понякога съм се държал по някакъв странен начин на другото? Сега ще ви дам отговора. Когато един човек, нали, се държи нормално, пък има лично спокойствие, относно отношенията на българи и чужденци, българи на територията на България, извън територията на България, няма как да причиниш болката на множество хора, включително и аз, примерно, с кого обичам да прегърна, да целуна, по не знам какъв начин, по приятелски, по неприятелски начин, по този начин, по колегиално, неколегиално, по приятелски, неприятелски или изобщо опитам да го направя, защото отдръпването е, нали, повторението, там вече има отговор от обратната страна, в множествено число или единично число. По този начин се изразявам, това е като възрастен човек, защо се изразявам така? Защото аз имам възрастово мислене, но като малък бях по този начин, понякога приличам на възрастен човек, обиждали съм старомоден, задръстен, скучен, как се казва изречението? Има още едно изречение. Излишен от констатация спрямо някъде, където съм бил. Как се излизам от тази ситуация? Винаги намирам под общ знаменател разговор, но със срок на годност да не издребнявам всяко нещо и то става плаващо. Аз поне по този начин като един бавно, толкова бавно развиващ, бавно. Знаете защо? Защото да има някаква хронология, пък да се починиш аз, някой, множествено число. И така. И когато съм се изнервил, когато съм се едосал емоционално така, едно е също, като съм дал отговор, че в чужбина ще живея, известно време, това е мой принцип. Защо? Защото съм изчислил правилно, логически, за по-бързо възвръщане на разлика през тези 5 дни, за мое щастие сам. Обаче, когато съм се изразявал по някакъв емоционална стойност, кое е стойност, то е нула. Защо? Защото е там. От този да са месеците означава, че аз, хората, които са били в миналото и сме се разделили по някакъв тип, аз, както една жена, един мъж, множество хора търсят нови хора, обаче винаги с добро назад. Така. Относно отношения, примерно, когато съм се изразил по някакъв начин,
теле не можа да търсача сега. Примерно аз съм с кресло 10-15 човек. Какво правим? Ако имате нужда от работа, заповядате визитката ми и така. Ако желая човека, водя се един разговор извън тази ситуация, предлагам работа по правилния начин или пък си имам назначен човек, който върши, каквото му кажат, това е правилника, взимам го кадъра, работи за мене, плащам условията, всичко и така. Това така се прави. За мен никой не ме интересува по този начин, но знаете едно. Въпреки сега, застраховал съм всички деца международното, най-висока възраст, най-малка възраст, че това, което аз се занимавам, няма нищо общо с какво. Няма никой така. А тук, там, където съм работил и за напред, нямат нищо общо с това, което се занимавам. Защо? Защото моят принцип е следния. Когато ме питат за нещо, аз го обяснявам предварително и гледам ясно и точно настрани, а такава психология, все едно аз съм тук в центъра в София, пред Министерски съвет и разлика е чак в Нью Йорк спрямо уважението на един човек, наречен работодател. Това ми е моето разсъждение. Защо? Защото е така. Защо мисля еднолично? Защото съм такъв. Защото не си давам нещо, което съм го създал като дете. И как ще издеш нещо, което ти е детския бомбон, да си го споделиш в принцип? Аз си давам бомбона. Смисъл, детската играчка как ще я споделя? Мога да е хвърля на буклука, да изчезне, да е изгубена, да знам, изгубил съм храна. Няма за че да взема нова детска ключка, защото логиката ми да се взема нещо, което го няма, примерно. А ако не е така, намирам си някаква картинка. Принцип, изобщо не го мисля. При всеки е различно. Това е всичко добро. Това, което мога да коментирам по принцип. Всичко добро.